Апарати за скрининг на слуха за бебета във всяко родилно отделение. Това е мечтата на лекарите-специалисти. Българската Коледа може да я осъществи благодарение на вас. С тези апарати нарушенията в слуха ще се откриват много по-рано и ще се лекуват по-успешно. Сега Еми е на 6 и чува и говори прекрасно. Родителите й открили, че не чува чак когато била на година и 8 месеца. После първата операция била неуспешна и така Еми започнала да се учи да говори едва на 3, след като й поставили кохлеарен имплант. Много е било трудно преди, когато тя не чуваше. Много време сме чакали да чуваме мама и тате. Сега Еми ходи на рехабилитация и успехите й са забележителни. Есен. Браво! И това... Хайде, служи го. Зима. Точно така. Сега за Коледа какъв подарък искаш? Искам да ми донесе розов толфин мекичък, като това куче. Малко деца с увреждания на слуха обаче могат да постигнат бързите резултати на Еми в говора. Затова специалистите искат с помощта на Българската Коледа да се закупят скринингови апарати в неонаталните отделения, които да откриват проблемите още при раждането. И не може да се каже, това дете има съмнение за увреден слух, то трябва да бъде изследвано, за да може децата с голямо намаление на слуха да се оперират около 1 годишна възраст, да нямат спомен от глухотата. Колкото до кохлеарните импланти и операцията, те се поемат от касата, но хората като родителите на Еми се нуждаят от средства за поддръжка на говорните процесори. За батерии, с които работи апарата, за рехабилитация допълнителна. Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900 1117. Българската Коледа.